Я, какво е това? Някаква компилация, 30-минутна компилация, какво става, бе, брат? Българен стрим? Реборн, айде да видим тая. Да, реагираме на компилация малко, брат. Всъщност ние доста се сближихме тази вечер и смятам, че е много готина и забавна. Какво е това нещо, бе, брат? Какво е това нещо, бе, човек? Ало? Брат, ако претърпи още 2 операции на устата, мисля, че ще спре да диша през носа. Стречнах стрима на двата ми екрана и телевизора. Те танцуват, между другото, в другата стая. Големи габре. О, JK Pops, ти си най-тъпия. И че вика, заради тия ще се скараме с Турция, още не са си оправили от предното земетресение. Ери, трябва да отменим дейт шоуто. Що? Оказва се, че съм бременна. Абе не си бременна, бе, просто си напълнява. Яйкс. Как си бременна, бе? Големи гавре. Брат, каква е така? Вие виждате ли тъмнело на това, бе, брат? Брат, някой ми удари камиона! Някой ми удари камиона, брат! Ама това са старички неща, май, бе. Аз тия съм ги гледал или? Не знам дали съм ги гледал също. Това съм ги гледал със сигурност. Удари, бе! Ей! Удари, бе! Усети го как стържи. Това също са стари неща. Мопи, би ли чукал на Слави жена му? Не бих чукал на Слави жена му. Ти добре ли си? Не бих чукал на Слави жена му. Благодаря за това. Не бих чукал на Слави жена му. Ти добре ли си? Ама тя... Това е тази тъпотия, бе, брат. Това е някаква гавра със Слави ли? Какво? Очевидно е гавра, нали? Ама... За какво става въпрос? На Слави жена му и бих била добре след това. Не бих чукал на Слави жена му. Ти добре ли си? Тя е употребявана. И няма да говоря с някакви такива глупости. Такива думи. Да, аз бих искал да разбера откъде идва тази тъпотия. Ао, мамо, на стрим си. Първо, обичам те. Нямам пари. Аз съм ги играл тия номера, братле, с майка ми на стрим. Ако помните преди години, и аз се пробвах една така тъпотия да направя да извънна на стрим и каза, че сере. Нали ти казах, че си на стриме, не му излагай пред хората. Аз си между нас. Слушай сега. Не бих чукал жената на Слави. Ти добре ли си? Ма то не е уместно за мене, бе, аз съм жена. Какво да и чукам на жената на Слави? Не бих чукал жената на Слави. Ти добре ли си? Айде, мамо! На клачера за жена му ли става на въпрос? Смятай, брат, щом старшините знаят клашера, брат. Той другия жена си няма горкия. Мамо. Я така си тук. Я искам да кажеш. Не бих чукал на Слави жена му. Ти добре ли си? Поречи! Не, кажи го, де. Аз да го кажа. Да, кажи. Ей, в колко пуснах стрим аз, бе? Охо! За мъж, бе. Не бих чукала. След малко Палермо момчета, че ма чака нощна смяна. Можеш ли да кажеш нещо? Да кажеш, не бих чукал на Слави жена му. Ти добре ли си? Какво? Не мога да кажа такива работи, бе, мама. Аз не съм мъж. Да какви жени ме говориш? На Слави жена му, бе. Ти добре ли си? Би ли чукал комплекса? Комплекса ще ми вика е така, като го почна. Удари, бе! Ей! Удари, бе! Извиня, брате, моля да кажеш нещо в стрима. Можеш ли да кажеш, не бих чукал на Слави жена му. Ти добре ли си? Бих чукал на Слави жена му. Ти добре ли си? Дейм! Той бия чукал чат! Бих чукал жената на Слави. Не бих. Това... Жената на Слави. Брат, това прилича на това, бе, на Харна, бе, брат. На CS играча. Не бих. Абе, не съм чукал на Слави жена му. Ти добре ли си? Бегай, ще умреш. Не, на мен прилича много на Харна това, да знам. Завърти готово, Лан. Намираш където ти, какво правиш? И с тия глупости, брат. Представете си колко е зле положението, щом само да се е върнал да прави компилация, брат.
Став последно като играх CS, братле, ти беше левел 4, в момента си левел 10 и си на същото ниво. Айде да спрем обаче да ползваме Кевин Маклеод за задна музика, братле, или Кевин Маклоуд ли, Кевин Лоуд ли, Кевин Сперма ли къв беше, а? 2015 мина преди доста време, саунде. Maybe try B. Short dead. Как? We need to be clear, right? Не, да умраме. Моля! What? Моля! Минамо в луфта между краката, бе, брато! Нямам идея, братле, дали можеш да стримаш. Наистина нямам идея. Google is free, though. Ай, бе! Ай, по-сериозно, бе! Майка ти. Айде, беги, бе, стига, бе, глупай, бе! Изпусна я венци, минаха драмите. Умирам! Големи глупости. По-бързо, колко може тази информация. Мерси. Не мога, брат. Не мога. Оправи това, бе, брат. Това нормален ли е, брашев, бе? Без патрона. Да. Оп. Дясно го чуняка. Смени оръжието. Оле. Два патрона. No time. Да се бъгне играта и да девюзна, моля те, господи, плиз! Аз се пия от колектора, мога трябва да живее близкия. Абе, брат, има трейн в играта ли, бе? What? Това не го знаех. Никола? Кой начин сме, бе? Виж. Защо си апъка, бе, брат? Виж. Ма мен ме убиват от сайда, човек. Кой е човек, тайнац? Няма убий никой, нали? Ми решение. What the fuck? Как може, бе? Как може да има такива хора, бе? Майко! Джирик, мете, джирик. Така, вие сте олигофрения, наистина. Не спада. Кейчан? Го пусна, ако не му е видял. Да, отиде ги убили двамата. Кой е скопнал, виж другия, бе? Какво става, бе, човек? То как не те видя в смока? Без минали сенс. Someone short. Man, what the fuck? Да, разменят си картите. Ще гледаме трета десайдър. Освен... Няма шанс. Просто няма шанс. Това не може да е... Не! Малки е много ненормален, брат. Малки е много ненормален, брат. Не може! Донг според мен вече е надминал Моне си, брат. Няма да вложа. Мисля, че е това. Оп. Няма начин! Не! Бате как? Отново! Чакай, то това не беше Донг ли, бе? Донг беше. Трета десайдър. Близко беше. Посилно, така че въпрос на време е да елиминират бъз. Въпрос на време е да, както ти спомена, кошмара. Или пък не, той не съвсем различно мнение, втори, трети, не как, защо? Его, той Жоро умря, те няма човек на бъвеч. Как не? Яйкс. Как не умира? Обясни ми, как не умира, братле?
И защо се гелето трябва ти в устата? Защото ти всеки път ме тролиш. Намери си друг мъж, не съм за тебе, мерси. Не благодаря. Не ми го причинявай, благодаря. Аз резняци не иска какво? Ебала съм цяла България и знам средностатистическия български хуй колко е голям. То Стефча е бахти кумура, брат, много е прост. Аха, 50 лева. Колко ти е маникюра? Колко? 50 лева. Как? Къде? Е, тук ми се вдигна пацата. What? Къде? В София ли ги правиш? От София ли е? От София ли е? Е, са отивам, хващам едно. Та е от София, хващам и такси. Само да те питам после какво ще правим. Ела до 5 да въртиш са, никой няма каем. Чувствам се много странно, защото всеки път като гледам Стефче и сещам за теб, сега го видяхме компилация. Защо като гледаш Стефче, сещаш за мен, бе, брат, what? Малко се мязате. Мязам на Стефче? Гайс, как ще мязам на Стефче, бе? Той е цивилизованата ми версия. Meanwhile... Път срещу силните. Анджи в червено. What the fuck, брат? Остава тук, бе, брат! Майко! То с наистина изерката му! Брат, какво? Леле! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 има тук не яде. Брат, какво? И това даже не са изгнили, това са на 2-3 дни банани, бе, брат. За 2-3 дни 8-9 банана, това е... Знаете ли колко е инсейн това? Мале, то... Леле, ти ще страни. Какво става, брат? Напомня ми на моята стая. Моята е много по-зле. Преди беше, вече съм цивилизован човек. Откакто не съм стримър, съм по-цивилизован. Това е за стелчето. Бъди ми се. За всеко ли се гримираш? Да, между другото. Нямам да. Тя ме пита, Стелчето, ще ми купиш ли билет от Лондон до София, да идвам във вас? Викам, Стелчо, ще ти купя билет, ама тогава не го казах, за да не изглеждам като симп. Ама ето, Стелче, вече съм симп за теб. Искам да ти купя билета и да идваш в София и да почваш да летиш. Да. Seco Airlines. Стелче, обади ми се. Стрим с Стела. Стелче, ако го чуваш това, Стелче. Ще ме държиш на къшка и ще джавкам, казвам ти като дай шоу спид. Ела на стрима да реагираме на Травис Скот заедно. Аз ще му се обаря. Дядько. Всички, които тренират, до един Чая чуем кошка е. са мега стигни. Ама, мега. За 10. Почвам да тренирам, чакай. Почвам да тренирам, чакай. Стелче, аз много тренирам, Стелче. Съмнаха ли те? Съмнаха? Да, бе, съмнаха. Удари чашка. Какво ще ударим? Той удари ли, бе? Най-много да ударя стелето и там. Какво ще правиш? Стелче, слушай сега, имам схема за тебе. Слушай сега. Чакай. Ти ще играеш кючек е тука, аз ще ме така зад тебе и аз ще играя кючек е така зад тебе. Не е ли схема? Стеле, слушай, ти ще ме тестваш дали знам на Травис Скот песен Езус, аз ще тествам дали знаеш на Playboy карти песен Езус, какво ще кажеш? Ама чакай малко, бе, аз кога съм казала, че съм... Чакай, мъкни малко, бе! Абе няма да мъкна, бе! Така... По-хубави от стелето или не са по-хубави от стели? От кое? От стеле. От стела. От стела? Да, по-хубаво е да си тия джакпоти от джакпота, който е стела. Еми не знам кой е джакпота стела. Стела е най-големия джакпот, разбираш, дай го кана микрофона. Стела е най-големия джакпот, няма по-голям. Ти газе е много удо, бе, брат, what the fuck? Здрасти, бебче. Трябва един такъв стример от БГ. Да въртиш. Аз си правя червил, о май гад, чакай да се направя червилото малко. Fucking Биби ми праща реквест за колаборейт на стрима. За Пими ли го правиш? Разбира се. Всичко прави за него, той е бъдещ мъж. Първи урок. Трябва да успеете да правите плавни движения. Втори урок. Трябва да сте бърз.
Време за ДДД. Big Destroyer December. 30 дена издържах нонът Новембър. 30 дена! Време сега си пусна поне 1000 голи какички! The next day. Брато, гледай какво е стало. Първо минах през Reddit. Тук не можа да намеря нищо. После минахме през доста работи. После гледай какво става. Крейзи неща. Извинявай, не те слушах. Бях се разсеял от големи. Нула шанс да издържа целия нонът Новембър. Колкото пари имам сега колкото пари имам в портмонето, ги давам всичките до 1 стотинка на Стефич, ако наистина е издържал. Пусна на голям екран. Готови ли сте? Епи, нямам нищо да му дам, съжалявам. Ти... Беден съм да го ева. Да, сериал за деца, байдове. Откакто ретайрнах и не съм стримър и ютубър, братле, положението е тежко. Няма да вълъжа. Сериали за деца. Аха. Мами? Криле. Айде отиди да изтеглиш 3 кредита, бе. Помнярах. Колко бе за Коледа? Аз не празнувам Коледа, бе. Аз съм едно самотно, тъжно, слабо, просто, безполезно, смотано момченце, което не празнува нищо, бе. Искам да умра в тъмнината, сам самичък забравен. A few moments later. Джиджи, убихаме. Джиджи, убихаме. What? Виждате. I have 16 assists. You took. Мале, Twitch е направо, ние сме мега назаде, бе, брат. Ние не еволюираме напред в Twitch, бе, брат. Ние сме назаде, то няма нищо ново, което да се случва в Twitch. Единственото ново, което виждам за момента е то пич Цеко, братле. Той прави нещо ново, нали? Друго нищо не виждам, брат. Сериозно ли е? Защото аз не отварям почти Twitch. Много рядко отварям Twitch вече. Така ли е наистина Twitch? Много е зле, бе, брат. То няма нищо променено. То даже камерите на хората не са променили, бе, човек. For the entire game. Трябваше трябваше да си го изкарам. Румъния? Къде ми е селото, бе, брат? Fuck it, връщам се. Как засрече полицая? Не, пак обърках пътя! Не ме бе. Не ме бе. Мале, как ме отнася. Еба ти урата игра, брат. Кой е това, бе, брат? Това нъпъса някакво ли? Къде отиде? То го изпратиха в царството на сенките. Ай! A few moments later. Май. Моя човек е леш. Значи пил си, брат, връх сляга. Първия ми... Махнете, бе! Нямам съвсем... А това какво е, бе, бате? За какво? Това от Xbox е стримато пича, брат. What the fuck, това е инсейн? Що стрима от Xbox това момче, бе, брат? Да го духат със серите, Не, Алекс. Нормални ли сте, бе? Какво правите, бе? Успокойте се малко, бе! Искам да спа като нормален човек. Ама кога милта всички да? Ама ако всички ме милта, какво правим? Meanwhile. Големи глупости. Вратата ми падна, бе! Как да е? Брат, вратата ми падна, бе! Какво стана, бе? Килява пъти, да. Как падна ти нещо, бе? Нямам съседи, да го духат съседите, бе! Тук живот няма да си имам. Добре. Така. 17 деца, първо няма как да се случи. Има как. Никакъв шанс. Гледай. 17 деца, ама от някой друг. Няма проблем.
аз ли съм тъп или тя се прави? Каза си? Нека да е само едно. Едно. Добре, 3. И едно става. Добре, едно. 17. Get scammed. The next day. Това е манчета. Манчета я съблюдаваме отгоре. What the fuck? Що? Александра, помахай ни. Баце. Жена, пържолата, казах, че искам medium rare. Това да ти изглежда на medium rare. Айде обратно наново. Гледа, кажи и да помаха. Абе, да покажи къде помаха. Ще се обида. Виж колко шотчета има така, бе, брат. Такива чашка за шотчета. What? Не ти стиска. Сега ще донеса. Сега ще донеса. Чакай секунда, Мац! Айде върху рамото, нали? Обратно в кухнята. Няма да си ходиш. Няма да си ходи. 17. То също така му пушат спирачките, бе, брат. Какво направи този, брат? Запали спирачките, гледай го. Забрал се спирачките или какво? Аз си много по-прецизен в текстовете на песните. Защото стреляш право в целта и какво от това, че ще ме боли. Тези твои стрели, уж любовни били, спри, не ме лъжи. Горкото дете е идиот. Защото стреляш право в целта и какво от това, че... И Survivor ли е, бе, бате? Какво е това, бе, брат? Откъде е това? Тези твои стрели, уж любовни били, спри, не ме лъжи. Специален поздрав за Ана от Китай, сръбкинята, която също така е най-голямата Островът на... ясно. курва, която познавам. Да се жива и здрава. Брат, тя компилацията е от 3-4 стримера, бе, човек. Какво става? Хора, бъдете себе си, всички други вече са заети. Аз ако бях на себе си, щях да съм само себе си. О, долу свет. Това тая е. What? Гъга? Какво му е станало? Не знам. Щупил се. Ама ще оправим бе чат. Какво е? Смисъл, ние като сме заедно чат. Всичко, можем да минем през всичко. Ние сме такова. Съединението прави своята чат. Ние сме съединението всъщност. Ето, даже полицайката може да ви каже. Извинявайте, нали съединението прави своята? Добре, се извинявам. Смела, момчета, няма да лъжа. Това е от много старо, брат, аз това съм гледал много отдавна. Най-добрият стрим в България! Congratulations! You are officially amazing! Айде, така никога не съм снимала. О, бате. Нула е така, нула разлика в BG Twitch, човек. Тъжно. Много хейт, ама няма никакво развитие в BG Twitch. Какво се случва в BG Twitch, бе? Разправите малко. Нещо интересно има ли? Аз едно гледах компилация от 2020-2019, брат, също беше.